никога ни забравя, познала вечна слава, родино ти сега блестиш. Ти вяра и упора, с криле на смели хора, пак летиш. Земя на вечни тайни и красоти обмайни ти си днес. Пред тебе се кълнене, живота си и своята чест. От векове за векове, не може нищо да ни спре. Си да сме на прославен род, наречен български народ. От векове за векове, не може нищо да ни спре. Родени си да си войник, роден си ти да си велик. Родино наша мила, родино дай ми сила, да стигне всички върхове. Сега надежда има, ще браним твоето име без да спрем. Земя на вечен тайни и красоти обмайни ти си днес. Пред тебе се кълнеме, живота си и своята чест. От векове за векове, не може нищо да ни спре. Че да сме на прославен род, наречен български народ. От векове за векове, не може нищо да ни спре. Родени си да си войник, роден си ти да си велик. От векове за векове, не може нищо да ни спре. Че да сме на прославен род, наречен български народ. От векове за векове, не може нищо да ни спре. Родени си да си войник, роден си ти да си велик. Родени си да си войник, роден си ти да си велик. Трети март 1878 година. Един ден превърнал се в история. Този ден ни сваля на колене, този ден ни обезсмъртява. Всички до един. Всички, които са българи. Всички, които носят в жилите си кръв от пролятата кръв за свободата на България. И един такъв ден ни стига, за да не търпим на плещите си робска верига. Празничният спектакъл «Подвиг, безсмъртие, бъдеще», посветен на националния празник на страната 3 март, завърши. В него участие взеха танцова формация «Дунавска младост», ръководител Елена Атанасова, вокална група Северина с ръководител Димитър Русев, школа по кавал и гайда с ръководител Велико Великов,
Детски оркестър и школа по акордеон с ръководител Димитър Русев. Група акустика с ръководител Володя Иванов. Детска формация Български патриоти с ръководител Румяна Статева. Представител на чета Таню Войвода. Благодарим ви, че бяхте наши гости тази вечер.